Надясно. Значи сега в момента има една голяма тайна между нас. Кажи ми каква е тая тайна? Една тайна, която само аз и ти си я знаем, но е хубаво и другите да я узнаят. Каква беше тайната? Че не сигнализирах за посоката, на която възнамерявам да продължа. Точно, никой не знаеше в коя посока отиваме, въпреки че казахме надясно. Нека да няма такива тайни. Да. Това, което си мислиш, е вярно. Кое? Виждам те, че посягаш към мигача, значи нещо Да. си видял. Какво си видял? Чудих се дали... Ма гледай, изпускаш. Да, знаеш си. Добре, не го ли видя знака? През цялото време смисли къде е тази бус лента и дали въобще ще се появи. Гледаш и не виждаш. Спри мигача. Значи, ти търсиш маркировката, така ли? Да. Маркировката, ако я има, това означава, че си късметлия. Обикновено я няма, за жалост. Затова първо виж знака и после търси маркировката. Ние сме Sigma Driving Academy. При нас не просто ще вземете книжка, но ще се научите как да сте безопасни и уверени на пътя.